Колеги, извинявам се, аз направих предложение за вод на недоверие към Валя Гигова, Асен Георгиев. Колега, няма компетентност Общото събрание да гласува доверие и недоверие все още в действащия закон. Ама вие не може да казвате какво има право Общото събрание. Вие е по-добре от Б по принцип. Сега това, че не искате да се гласува такова нещо, ако обичате, според мен не можем да гласуваме вод на доверие или вод на недоверие. Вече е гласувано в практиката 2020 година. Как да няма? Вод на недоверие няма. Няма такова нещо в закона. Добре, изменям го тогава. Общо събрание да гласува оставката на адвокат Валя Гигова, Мария Ганева и Асен Георгиев. Извинявайте, ама оставката е личен акт. Как ние ще гласуваме оставката, която не е подадена? Общо събрание иска оставката на адвокат Валя Гигова, Мария Ганева и Асен Георгиев. Това е моето предложение. Не, те другото предложение поставят на гласуване. Вижте, комисията по предложение има направено точно и ясно предложение. То трябва да бъде поставено на гласуване. Ако Висшият адвокатски съвет прецени, че то не отговаря на закона, може да не го изпълни. Ясно е, че има абсолютна символика в това предложение. Вот на недоверие означава, че всички хора в тази зала или тези, които ще гласуват, не вярват на Висшия адвокатски съвет, че може да заработи ефективно. И ако те не си извлекат изводите от това, което ще се гласува, следващото събрание ще е много по-бурно от това. Колеги, предвид изказването на колегата Величков, аз бих предложил да гласуваме решението в този смисъл. Общото събрание изразява недоверие към работата на Висшия адвокатски съвет, поради което приканва членовете на Висшия адвокатски съвет да подадат оставка. Предлагам го по този начин. Изразява недоверие към Висшия адвокатски съвет и призовава членовете на Висшия адвокатски съвет да подадат оставка. В предложението е незабавно. Колеги, който е съгласен, моля да гласува за. Ще спрем процедурата, колегата ще артикулира ясно. Общото събрание на адвокатите от страната изразява недоверие към Висшия адвокатски съвет и целият състав на Висшия адвокатски съвет и призовава членовете на Висшия адвокатски съвет да подадат незабавна оставка. Който е съгласен, моля да гласува за. Аз не съм делегат. Албена записва. 18. 27 за. 28 за. 14 за. 18. Имате толкова опит, че просто ясно си, че комисията филтрира, преформулира. Който е против? Двама против. Няма против при мен. Трима. 15. Броих. 15. Въздържал се.
7. Извинявайте, 8. Албена, не виждам. 9. 9 въздържали се. Един въздържал се. Няма въздържал се. 3 въздържали се. Колеги, с 119 гласа за, 47 гласа против и 26 гласа въздържали се, предложението се приема. Колеги, сега моля комисията, Колеги, уважаема комисия, моля сега моето предложение да се подложи на гласуване. Моето предложение по аналогично, колега Хинов, за снемане на доверието на адвокат Валя Гинова, Асен Тодоров и Мария Ганева и ги незабавно своят оставката. Това беше моето предложение, трябва да се гласува. Колега, тъй като е прието по отношение на всички, всъщност не виждам причина да го подлагам по отношение на отделни членове. Колеги, моля за внимание. Поради изчерпване на дневния ред, закривам общото събрание на адвокатурата, на адвокатите от страната. Искам да благодаря на всички колеги за тяхното присъствие и участие. Искам да благодаря на всички, които бяха ангажирани с администрацията и с провеждането му. Благодаря и на комисията,